доживяхме. Какъв хубав, какъв хубав гараж. Абсолютно. Вон да няма такъв, защото не се чупят. Ние даме да ремонтираме. Влога започва сега, вече сте в кадър. Здрасти! Да си четете сценария, моля, без, без импровизации. Няма да казвам, че съм. Ето бе. Във Варна има 6 моториста, няма майстори. 4 месеца чаках за майстори. Спираме. Гаражът е много хубав. Перфектен е. Както трябва да е гаража, само този мотор не знаем какво прави тук, но някой недоразумение както винаги. Он да нямат гараж, защото не се чупят. Затайваме в гаража на Кавазаки. Нищо няма да кажем за здравите Хонди. Тази Хонда навъртя много километри миналата година. Виждам все още кашоните, в които беше. Ето, реплика на Марк Маркес. Цветове, всичко е перфектно, както трябваш да бъде. Номера на нищо не прилича. Номер е тръгвам от гумата. Номера, толкова време си дай, може ли да си поръчаш един номер? Не. 30 лева с това. Социално слаб съм. Който кара Хонда. Тя бих един само следно сами тези с Хонда. Сега за нашите незнаещи зрители и нашите 5000 абоната и 30 000, които си плащат за subscribe. Те много малко е. Скрил си няколко да знаеш. След този влог ще станат 50 000. Минимум. Да, защото ще се съберем цялата групчика. Netflix дига цената и ние ще дига. Да, и цената на бензина скочи много, влога са скъпва доста. Ето ги машинките, двете, които са налични. Как гумата, ама тя ще е писнала, нали? И... Като натисни предницата, ще опира по-малко. Една жичка, една свинска опашка е тук. Ими, нищо няма да кажем по въпроса. Олепотено е. Затова ли псува? И сега сменяме масло. Започваме с туториал, как се сменя масло на Хонда. След половин час, един час, може би пак ще се включим, за да продължим влога, да го разглобим. Стигнахме до смяна на филтъра. Развивани. Докторчето ще го прави нещата. Ето, ясен. Яска, кажи здрасти да влога, влога. Някой прибяга тук или какво стана? Да, здрасти, някой здрасти. Ти открадна мотора и избяга на борса. А тия ключовите ми са май на мотора, ти остай. Така. Още трябва, то трябва да стигнем там, иначе хал те. Прое. Стягаме. Но обратно на, трябва на, съм. Надолу на цикаш. Давай се. Нищо. Лепичко. Готов е. Добре, чай да изпочвам само слото. Няма то вече на ръка от конта така. Браво, Яска. Благодаря. Доктор, защо? Както винаги върши работа, като го вземеш, нещо с мотори да гледа. Въобще не е критичен. Вдъхната щяха да го бият заради черния мотор. Марто припълва се и ще прилее. Да. Ето как се изтака масло. С пръщи, Марто. Оп. Защо те се припълва на кофта? Някаква цитка има. А то върви ли въобще? Не ми не знам, сега ще бръкна с другата. Ето... От Хонда, от скоростната кутия. Изтече ли се? Не. Да, ви чух. Кой да си, че да отвори дупката от другата страна? Виждаш ли някъде там? Яко от ви. Аха, ето. Супер. Свикваме вече нещата. Бай, Ганю, кога е виждал такива тубички? Модерна работа. Брат, взимай си легена, не се занимай с това. Ето, вече знаем как се прави с легенчето. Иначе много модерна работа. Как е на вкус маслото? Репсолско е. Резино е. Само за това става репсола, за промивки на двигателя. Гошко? А, не е Гошко. Я? Чуваме бърз... Бърз мотор, чуваме бърз мотор. Е, ти виж как се напаснаха, сега ще е Хонда подъднеш. Той сега не знае. Не знае пътя. Няма всякъде. На смукач го караме. Да се покажем от тях. Ще спре пред гаража. На хора бе. Сузука диска моралата. Къде ли? Ето, събрахме се. Мара бе. А така бе. Арката швар. Ето. Научил си сценария за влога, нали? Сценария за влога го знаеш, нали? Аз съм Георги, здравейте. Който ни пуши цигари вече. Здрасте. Маркис. Маркис ли?
Не му работи Honda, той дойде да ме оправят в гаража. Ето го е нашето момче. Здрасти, човека, който ни пуши и ни приказва на боговите. Аз съм ги спрял, пак не съм говорил отдавна. Продължаваме с смяната на маслото. Има се тук на шарнира. Тънка струйка. Ефирното време... Ефирното време на мотора 5 минути само на Honda ремонтираме. Шумиш му прави, се слушаш. Ти не си карал колело като мога, сега ще му го слоим на гумата, да звучивам. Като с катета, де че му слоги там? Ти е с плеска. Кой ще прави това? Не знам, човек. Той Honda. Източите ли маслото? Това ми е рейсинговия преливник за шлиза. Да, ма ти като седнеш, той ще го натисне нагоре. Моряхте се туда. Дивим се всички на яката Honda, която я чакаме толкова време. Вие поставяхте PlayStation 6. Да си беше изчистил малко екипа ли? Да бях, аз го забелязах как тръгвах. Нищо. Ти хората те харесват тия. Така, продължаваме, очакваме още един моториста с Honda. Разбира се, последен ще дойде. Ако някакво си да не дали запали. Някаква бясна Honda идва. Най-добрата Honda. Бога, де 22 ли трябва да говоря? Точно така, ето, Велизарска дойде. На мото сезона, на моя мото сезон. Не може да повярваме, че взел мотора си навънка. Да. Ела, правим операта. Байван работи, пак двама гледат. Българска работа. Така, дарахме яко, бе. Това е този Honda, е тя много хубава. Става ли? О, да, става ли, да. Още малко остава и отиваме на ТТ-то. Един час поне. Шишето си мати. Да. Ето. Модерна работа. Рейсинг. Ето масълце. Белрей. Най-якото. Тук Хондата сега ще летне. Два коня само от маслото. Марто е доволен. И ще му чуем гласа. Да, не сме го чували този мотор. Да, и после със ето и мотор. Ще няма да дигни... Надивни, ама внимавай, че е скъпо нещо. Е, хели, бе! Дивай, е, има бекъп вариант, гей, той е боята му топ. Той е бойдесън за Кавазаки. Ай, затваря, затваря, че много пари струва. Виж му отверка за паляне, брат. Да. А, виж, на това бе. На прозореца. И тук е на щика. Ето. И всичките майстори. Тук е момчето, батката, фитнес батката. Кориен батката. И шефа на месото. Това само се. Ти до кога се върти, бе, брат? Върти, върти. Дък ти дойде къла. А каква е та щиха, бе? Не щиха, бе. Ми няма ни кола, бе. Скара щиха. А тази щиха, що не отвориш после? Те ти же. Ще сложа клечка за зъби. Частът на истината настъпи. И сега... Ай, ти няма плачен свет. Няма да ми пуснал мигача. Запали Хондата! Къде е шампанското? Е,
пъти да съм ходил там, да не се обличавам сгоре. Много е яко. И каква красота. Много е красиво, това там зали. Ти малко до гледка да покажеш на хората. Какъв ти такъв сценарист? Да покажем на хората малко гледка. Те хората с мен следвали 30 000 пъти тук да гледат гледката. Втория ми дом, мога да стана кмет на селото Пола. И едни опасни мотурджи. Приливника за антифриза. Значи, Влади, виждаш хората се радват на хондите, на Репсол. Там долу заврям и се сетихме, че не е сложно да беше се добре. Има ли още ли се е върнал? Има, има. И сега не мога да стигне, само се е само той да се заври. Ама тото има спирачката е. Маркучето. Не, да. Е, върда виж. Шето ми ясно. Ето го, мотора. Яката работа. Нинджа. И всеки се снима моторчето, радвам са. Хулят на другите моторите. Те сходят тук. И се стои мотора на скорост. И аз къщо там остана. Зад мен. Не. Е, home sweet home. Настанете се удобно, вкъщи сме. Пускай телевизора и бойлера са тук. Пак глупост сам. На време сме. Постичка, умираме от студ вече. Упражнение по паркиране. Мартине, веднага да оправиш мотора. А? Да оправиш мотора, пак си паркирал. Геша пак с телефона обаче, както винаги. Гледам колко е часа, бе. Както винаги. Мин ми светна резервата. Ще светне, ние имаме... Ти догоре ли заради? Да. Бъй... Светна ли? Светна, да. Ние сме на... Ай, една трета, ние, бъде. Ай, ходим на маса. Им сега навръщане. Ето пак снимки. Фото снимки, моторетките. Маса във още за... 50 км. Ето с който са шестотка? Да. Е, пак баба ти ще види, значи. Майка ми знае, че... Ясен няма мотор и майка ми баща му знае, че няма мотор. Точно те. Той ще се вози при нас. Да. Аз съм вода дари се типа да ме гледам сейфти квърт. И не правя глупости, не изпреварвам. И ни кантари, той не мога кантари. Марто, извиняй, че той минах там назад, но просто на славата беше много глад. Еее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 ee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 
как не го очакаш, без огледала. Не, да отмяваш, я те изпреварвам и ти пред мене. То нищо не стана, дяма. Просто. Само бисер, я кажи ти някой бисер. Нямам бисера. Притесни се за. Подготвям се за Петрова или къде беше. Виж, ще се прибирам и сега, никакъв Петров. Петров, брат. Ще умрем с тут. Бакурте. Ай. От плата няма ли? Край на сезона, т.е. започваме сезона, край на клипа. За днеска серията свършва. Дай да запаряме сезона. Кой кара фаро? Тагнахме се на ново места. Имаме снимки за още няколко тага, дет не сте ги виждали, да? Да покачваме сторията. Стига толкова. Още две карания за клипа. Марто, ако му подаваш леко газ...